Minecraft trailer, take two. Minecraft трейлер! Аз съм Стив! Като бях малък, винаги съм искал да копая. Но нещо ми стояло пред пътя винаги. Тука бе, грозен мангал! Но мините бяха много силни. И исках да копая. И започнах. Копах и копах. И намерих свят, в който всичко, което видиш и си представяш, е възможно. Възможно, ако може да се направи от блокчета. Good boy! Къде сме? Кой си ти пак? Гори! Гори му кучията! Хиля геймър на годината! Добре дошли в Overworld! Всичко, което си представяш, мога да го направиш тука! Това място няма логика! Да, бе, знам! Но има Дарк Форсове, които искат да щупат света! И трябва да ги спреме и трябва да направим нещо хубаво! Нека ви има сташа! Това е това! Ендър перла, където телепортирате, където я метнеш! Да, бе, да! Това е единствената лайнар!